Първо да кажем, че много хора не са чували думата кревет. Тя е доста рядко срещана в публичното пространство. Ние всеки ден презентираме нещо. Каквото иде, всеки му се налага да общува с другия. Информация се намира навсякъде, не само в библиотеките, много често дори по улицата от случайни хора, които решат да ти разкажат някоя семейна история. По-добре да не се разчита на късмет, ами ти да си направил необходимото, ти да знаеш, че си се позиционирал на правилните места и оттам нататък вече шанса да намериш твоята публика значително се увеличава. До последните 2-3 години може би правя по 50-60 събития на година, т.е. това е всяка седмица аз правя ново събитие. Както с всяко нещо, постоянството е необходимо преди да си сигурен дали нещо дава резултат или не. Наричат мен понякога историк, което не е коректно. Аз съм любител на историята и се превърнах в краевед, просто защото се оказа, че историята на София ми е твърде интересна. Добре. Здравейте! Днес сме с Виктор Топалов, който ще ни разкаже за професия краевед. Ще разкажа, да, с удоволствие. Добре, кажи ни какво е основното нещо, което хората си мислят, че правиш и какво всъщност правиш, точно тази разлика между очакване и реалност. Да, аз също мога да кажа какво си мислих, че представлява краеведството. Когато бях малък, учихме в училище краезнание. Един предмет, който мисля, че вече не се преподава, поне не е с това име. Но за мен краезнанието беше да познаваш родния си край. Една много хубава дума, нали? Родния си край, там откъдето си започнал и всичко това. Краеведството е точно това, изследването изследването на едно съответно място в България или в света, или една част от града, една част от държавата. Аз си мислих, че тази работа ще бъде свързана основно с проучване на стари книги в библиотеките. И мисля, че това може би е представата. Първо да кажем, че много хора не са чували думата кревет. Тя е доста рядко срещана в публичното пространство, но наистина краеведството е интересна наука за човек, който иска да се занимава с една конкретна тема. Наистина голяма част от работата е това, ровенето в старите книги, в документите, обаче не само. Оказва се, че човек, който иска да го превърне в професия това нещо, трябва да има доста широк набор от знания и много интереси, защото любопитната информация, свързана с едно съответно място, в моя случай това е София, информация се намира навсякъде, не само в библиотеките, много често дори по улицата от случайни хора, които решат да ти разкажат някоя семейна история. Така че това не е една професия, която е свързана само с четене на книги в едно пространство. Не е самотна професия, тя сигурно може да бъде, но аз търся начин да си я правя интересна и чрез всичките тия различни методи на събиране на информация, смятам, че успявам да го направя. Добре. Разкажи ни за един твой работен ден. През по-голямата част от седмицата аз нямам работа, така да го нарека. По-скоро си събирам информация, трупам си знания, така че работата ми по-скоро е проучването, но мога да опиша един ден, който е свързан с някое събитие, защото основната ми дейност на мен е да провеждам събития, т.е. не само събирането на информация, а и после намирането на интересни начини, по които тя да бъде представена на публиката. Мога да кажа, че един работен ден, в който имам събитие, да речем в края на деня, преминава така в началото. Аз трябва, ако правя пешеходна обиколка, трябва да съм сигурен, че знам кои са моите обекти, знам в колко часа и къде трябва да си посрещна групата. Оттам нататък неща свързани с самото събитие, преди това трябва да съм минал най-добре в същия ден, да мина през същия маршрут, през който по-късно ще мина и с групата, за да съм сигурен дали някъде няма ремонти, дали някъде няма някоя затворена улица и по този начин да злепоставя обиколката. Минавам през този маршрут, записвам си откъде ще идва слънцето, къде ще бъдем на сянка, ако вали дъжд, къде може да се скрием, къде има пейки, къде има чешми, къде има тоалетни, неща, които са свързани вече с комфорта на гостя, нещо, което е задължително. Вече принципно моите обиколки се случват, да кажем, аз предпочитам да се случват малко по-късно през деня, около 4-5 часа след обед. Съответно съм погледнал прогнозата за времето, написал съм една публикация за напомняне на хората, за да знаят, че все пак имаме събитие днес. И вече събитието, принципно пешеходните обиколки отнемат около 2 часа. Тези 2 часа са точно работата, но не мога да разкажа как правя само обиколки. Трябва за това да разкажа малко какво се случва преди това. Вече обиколката е сравнително ясна. След края на разходката пък естествено да получа обратна връзка от хората, да не забравя да си направим снимка и да я публикувам в социалните мрежи. Това са най-важните неща за един ден с обиколка. Когато имам беседа,
тогава е по-различно, защото беседата всъщност представлява една презентация, която аз правя, дали ще е под виртуална форма или наживо в някоя зала, като тази, в която сме в момента, в която съм си правил някои от любимите събития, най-голямото събитие в историята на Бохемска София. Дали ще е такова събитие или виртуално, аз със сигурност трябва да имам презентация, съответно трябва да съм си направил презентацията и винаги се трябва да има любопитни цитати. Това, което отличава беседите от обиколките е, че беседите ни дават възможност на нас като зрители да бъдем навсякъде. Съответно, аз мога да покажа снимка от Витоша, мога да покажа снимка на Лозенец, докато съм в Красно село, или да покажа Лъвов мост, докато сме на Орлов мост в пространството. Така че това ми дава възможност наистина да покажа снимки, да погледнем документи, които иначе на пешеходната обиколка не можем да направим. Така че в този ден, освен това, се включва подбор на източници и цитати. Аз винаги нося със себе си на беседите ми, дори на виртуалните винаги показвам книги, защото според мен вдъхновяването на гостите е също толкова важно, колкото това да ги науча на нещо ново. Трябва те след това да се чувстват вдъхновени, да потърсят някоя книга, да се задълбочат малко повече в темата, която ги интересува. Така че презентацията и подбора на снимките вече от към беседа, ако се прави тук на място, работният ми ден включва, разбира се, идване по-рано, подготовка на залата. В повечето случаи има нужда от подготовка. Тук рядко се случва, защото място е много, много активно от към събития, но понякога, когато е необходимо, отивам по-рано, подреждаме заедно столовете, мислим как да направим сцената и всичко необходимо и тогава вече си посрещам хората. Общо взето по същия начин, с разликата, че сме в повече случаи на закрито, не се притесняваме какво ще бъде времето и просто си спестяваш това предварително подсигуряване за неща, които не зависят от теб. В повече случаи в залите всичко е подготвено. А пък онлайн, технически неща, с които и ти си запознат като човек, който заснема видеа, камери, осветление и така нататък. Това са вече неща, които все повече хора започват да разбират от тях, защото масово се правят видеа и на мен понякога ми се случва. Така че това са трите най-основни мои работни дейности. Това са конкретно нещата, които бих определил като работа. Останалото наистина ми е трудно да го нарека работа, защото ми е любимото нещо. Нали? Ако трябва аз просто да ходя в библиотеките и да си подбирам снимки, това ми е любимото. Това дори не мога да го нарека работа. Още по-добре. Това е най-хубавото. Точно така, да. Аз така мога да се нарека. Добре, а кое е най-трудното и най-хубавото в твоята работа? Може би най-трудното е да се намерят достатъчно достоверни, вълнуващи факти, които после да бъдат представени на събития като моето. Това е голямо предизвикателство, защото аз съм се концентрирал в един много тесен периметр. Това е културната история на София между освобождението и Втората световна война, т.е. това е така наречената Стара София. При това само културната история. Това са животи на поети, писатели, художници, скулптори, архитекти, фотографи, журналисти, хора на изкуството. И когато съм сложил този периметр, той звучи много широк за някои хора, но аз правя такива събития от 6 години, като последните 2-3 години може би правя по 50-60 събития на година. Т.е. това е всяка седмица аз правя ново събитие. И естествено, в началото е малко по-лесно, защото все още може би толкова теми не си покрил, но в момента моите гости и последователи имат все по-високи очаквания и е много трудно да намериш нещо ново, интересно, което да ги впечатли, да привлече интереси им, но освен това и да бъде достатъчно достоверно и ценно, защото аз не обичам да залягам на градските митове и легенди. Съответно, това е може би най-трудната част от работа. То обаче си има и хубава страна, даже може би това е и най-вълнуващото, приятното от работата, именно това предизвикателство, защото колкото пък е по-трудно, нали, да намериш нещо толкова любопитно, толкова рядко, толкова повече се радвам, когато ми попадне нещо. Защото все по-рядко се случва да намериш нова информация, нещо, което наистина те обогатява, така че това предизвикателство наистина носи най-голямата награда. Смятам, че в повечето ситуации има съвпадение на най-хубаво и най-трудно. При мен със сигурност е така. И съм най-щастливия, когато намеря нещо, което не съм успявал да намеря години наред. И все още, естествено, имам много неотговорени въпроси. Супер. Добре, какви качества са необходими на човек, за да бъде добър в това, което ти правиш? Аз мога да кажа, че моята професия, макар да се определям като краевед, аз освен това не пиша само книги. Тоест, само за краеведството, може би наистина
доброто проучване, коректното цитиране, добрата работа с институции, с документи, с материали, това може би е най-полезно. При мен се оказва, че търговската част на нещата е също много важна. Защото аз в момента съм късметлия, че се издържам от дейността на Бухемска София, че това е моята работа вече години наред, основното ми препитание и успявам да се издържам не само като пиша статии и книги, но и чрез тези събития. За събитията стигнах до извора, че наистина може би най-голямото качество, което е необходимо за една такава дейност се превърне и в търговска, е постоянството, защото това е много трудно. За съжаление, рядко това качество го виждам у много хора. Казвам за съжаление, защото виждам как в началото има много ентусиазирани хора, с които започваме да си сътрудничим, работим заедно по различни инициативи. Те също се интересуват от историята на София. Те си имат свой ъгъл, под който гледат на нещата и се получава много богато. Наистина създава се една сфера, една общност. Обаче, след първите няколко месеца, в които те са били много активни, след това може би не виждат веднага резултата от труда си и тръгват към нещо друго или си казват, това очевидно не е за мен, а пък както с всяко нещо, постоянството е необходимо преди да си сигурен дали нещо дава резултат или не. Така че това може би е качеството, което аз бих отличил като най-важно за моята работа, което пак казвам комбинира хем търговска част, хем изследователска. Естествено, само едното или само другото няма как да стане, то аз със сигурност също не се справям перфектно и в двете, но се стремя да намеря някакъв баланс и моята работа е както е проучването, така е и публикуването в социалните мрежи, така е появяването в различни медии, разговорите с хора в тези среди, която работа е по-скоро бих казал по-търговската, защото все пак нищо, колкото и да е хубаво то, няма само да намери своята публика. Трябва тази публика да бъде потърсена активно от страна на човек, който изпълнява дейността, така че аз наистина се стремя да правя това наравно с проучването си. Да, то иначе няма как да стигне до хората, реално. Иначе просто сядаш и стискаш палци, което вероятно, да. Понякога е по-добре да не се разчита на късмет, ами ти да си направил необходимото, ти да знаеш, че си се позиционирал на правилните места и оттам нататък вече шанса да намериш твоята публика значително се увеличава. Защото аз ако, да речем, в България голяма част от моята аудитория са хора между 25 и 65 години, да кажем след студенти до пенсиониране. Хора в активна възраст, масово в България тази част от публиката ползва, да речем, Фейсбук, докато примерно аз ако таргетирах ученици, може би нямаше да ползвам толкова много Фейсбук, ще да ползвам други социални мрежи, или ако таргетирах студенти или още по-млади хора, може би Инстаграм или TikTok, но аз съм се позиционирал на всички места, като обаче съм наясно, че по-голямата част от аудиторията ми е в Фейсбук. И там не случайно развивам най-активно своята дейност, защото просто съм видял, даже правя понякога анкети в началото на моите събития, кой е тук от Фейсбук, винаги 9 от 10 дигат ръка и мога да кажа, че последните няколко събития имаме по поне един човек от TikTok, което показва, че има смисъл човек навсякъде, може би не по-равно, защото имаме само 24 часа в деня, но е хубаво така да не си затваряме вратите, що се отнася до популяризиране на дейността. Абсолютно е така. Добре, как се става твоята професия? Принципно много често хората бъркат краеведството, може би наричат мен понякога историк, което не е коректно. Аз уважавам достатъчно историците, за да може веднага да поправя човека, че аз не съм учил история в университета. Аз съм любител на историята и се превърнах в краевед, просто защото се оказа, че историята на София ми е твърде интересна. Тоест, ако един човек обича историята, той вероятно ще потърси отговор на търсенията си, на въпросите си и с цялото поле на историята. Но аз просто попаднах още 2016 година, имах възможност да развеждам няколко групи с чужденци и тогава, когато си мислих, че аз познавам много добре София, защото аз съм роден в София и съм учил тук и си казвам, аз София си я знам, на групата те имаха няколко въпроси, на които аз така се замислих, че всъщност въобще не знам за какво говоря и поставяйки своята компетентност под съмнение, започнах да чета повече. И може би поради факта, че аз съм от София и че целият ми живот е минал тук, никога не съм имал възможност
така да прекарам достатъчно време в друго населено място, за да може именно там да се породи интереса ми към историята. И най-нормално за мен беше интересът ми към историята да бъде към историята на София. Така че при мен се получи на късмет. Вероятно, повечето краеведи биха казали, че отговорът е същия, тъй като те може би са родени на едно място или нещо ги свързва към един определен край, дали ще е един регион, едно село или един град. Освен любовта към историята, човек трябва да изпита наистина нещо, което да го привлече и към конкретното място, което той да почне да изследва. Най-лесното, разбира се, е към родния град. И аз имам късмет, че София е моят роден град, защото тук просто историята е доста богата и ми дава възможност наистина ежедневно да трупам знания, които после да споделям с публиката. А как да разбера дали това е за мен? Аз си мисля, че трябва да се направи опит, трябва да се говори с публика, защото аз мога да кажа, момента, в който разбрах, че може би това е подходяща професия за мен, беше именно при тези обиколки, които споменах още 2016-2017 година, в която хората казаха, че много им е харесало и че виждат в мен потенциала да разказвам история. Аз до тогава не съм водил обиколки, до тогава работих в семейната браснарница. Аз още в браснарницата в Люлин, вероятно там съм развил доста комуникационните умения с непознати хора. Но когато публиката започна да ми ръкопляска след обиколките и ми каза: браво, английският ти е много добър, много интересни неща разказваш, смятам, че ако не бях опитал да говоря пред хора, съответно те, ако не ми бяха върнали тази обратна връзка за това, че е добро това, което аз съм им направил и че има потенциал, нямаше да избера тази професия. Просто, ако човек усеща, че може би има нещо там, нищо не пречи да събере няколко приятели, да им разкаже една история. Може би в началото ще им е малко странно на хората, защото така ще събирам хора, може да са непознати, просто е по-лесно с приятели. Събираш 5-10 приятели, една интересна история, нещо, което според мен в училище, поне когато аз учих в френската, се градеше лека по лека. Това е презентационните умения в училище. Смятам, че ние много често свързваме презентационните умения с това да говорим пред класа си, обаче всъщност тези умения може да са ни страшно полезни през целия ни живот, защото ние всеки ден презентираме нещо. Каквото иде, всеки му се налага да общува с другия. Така че един такъв опит пред една подбрана или още по-добре, разбира се, непознати хора, изисква се малко смелост, но пък после, когато ти кажат: супер, браво, много добре се получи, научих много неща, продължавай, следващия път ще бъде по-добре и по-добре. Притеснението никога не си отива, но с притеснението идва и все по-голяма обаче една такава увереност, че въпреки притеснението ще се справя добре. Така че просто трябва да се опита да се говори пред хора. Да, супер. А кажи ми, с какво е полезна твоята професия на останалите? Ще ми се да мисля, че с фактите, които съм намерил и публикувал, или с сътрудничеството ми с други хора, съм успял да събудя малко повече местните хора към историята на града, в който живеят. Това за мен беше много важно, защото години наред историята като че ли не е била толкова популяризирана, да не говорим още преди 89-та по политически причини, но дори след това, 90-те години, трудно десетилетие, в което хората трудно живеят, те не могат да покрият, много хора не могат да покрият основните си нужди. И това да се заровиш ти в историята на булевард Цар Освободител не е нещо, което така вътрешно да изпитваш някакво желание да го направиш. Първо искаш да покриеш някакви важни, сигурни неща. И вече смятам, че през последните 15 на 20 години все повече и повече се надгражда това нещо и излизат, има естествено много изследователи, които и през 70-те, 80-те, през всяко десетилетие имало своите автори, своите създатели и така нататък, но вече след като навлизат и социалните мрежи, според мен това отваря вратата към много по-голяма публика и съответно любовта към, към историята вече може да достигне до всеки. И така се създават едни такива общности, които започват да работят и да си сътрудничат и по този начин вече посланията им достигат до по-широката публика, която може би вътрешно е имало един такъв порив да ги намери, но чак сега, след социалните мрежи, успява да си отговори на този въпрос. И личи си по отзвука на тези хора, с които си пише и хората, които идват на събитията, че те изведнъж казват: благодаря ви за това, че направихте това събитие, научих много неща за града, в който живея. Баба ми беше разказвала някои неща, майка ми беше разказвала, но сега вече нещата придобиват някаква форма. Това, че отговарям на
такива въпроси, които хората може би дори не са си задавали, ме радвам. Надявам се това да бъде моят принос и с това да бъда свързан в спомените на хората. Ако не само с това, ако говорим за нещо, което е по-голямо като мащаб, надявам се, че факта, че аз продължавам да правя събития толкова често, под каквато и да е форма, би трябвало да, надявам се, да вдъхновява млади хора, които се колебаят дали има, както се казва, пазар за историята. Според начина, по който е представена, има. И ако тези млади хора са достатъчно коректни, добронамерени, съвестни, отговорни към историята, към публиката си, смятам, че публиката има нужда от такива хора. Мога да кажа, че най-голямото събитие, което направих, то беше на 17 януари тази година. То беше по повод 6 години Бохемска София, точно тук. През целия ден залата беше пълна. Бяхме направили 7 събития, 7 беседи. Първото такова събитие, което аз правя, 7 беседи, свързани с историята на София. Бяхме поканили гости, Здравко Петров от исторически маршрути, Теодор Караколев от български архитектурен модернизъм. И това беше един от първите пъти, в който мисля, че ние тримата като представители на едни от най-популярните страници и въобще организации, които правят такива неща, се събрахме. Всяко събитие беше на пълен капацитет. Хората видяха, че историята може да бъде представена по много съвременен начин. Не само историята, архитектурата, изкуството могат да бъдат представени по този начин. Получихме подкрепата на много хора, които дойдоха, раздаваха се фотографии. Въобще беше много готино събитие и очевидно хората разпознават нашата дейност като ценна, защото моята страница от изборените дори е най-скорошна, само от 6 години. Моите колеги се занимават с това от по-дълго време. И продължаваме да го правим. Вярвам, че има достатъчно публика за всеки, който е достатъчно добър в това, което прави. Абсолютно. И аз така мисля. Остава ми да те попитам въпроса, който съм сигурна, че всички хора си мислят. И то е: колко мога да взимам на месец? Мога да кажа, че естествено спрямо това както се развива търговската дейност, някои месеци са доста силни, преспокойно представете си го така. Всеки един може да прецени колко пари са му необходими и по този начин да ценообразува своите събития. Аз, примерно, мога да кажа, че съм от хората, които извършва моята дейност по търговски принцип, което означава, че спрямо това какво ми е необходимо, мога да предвидя за това събитие. Искам да пусна примерно 10 билета по 10 лева или 20 билета по 20 лева и спрямо добавената стойност, която се привнася от съдържанието, тогава вече може да се събере и публика. Така че моята препоръка е наистина да се започне, все пак според мен в началото всеки трябва да започне от малко по-скромно място и вече спрямо знанията и така нататък да разраства дейността. Аз съм започвал с безплатни събития, които ми помогнаха да установя някакъв пазар, след което направих няколко анкети. Всяка година пускам анкета сред моите последователи за това какво искат да видят през следващата година, какво събитие, с каква продължителност, с какви особености и разбира се каква цена да бъде сложена на моята дейност. И по този начин вече всеки спрямо това колко активен иска да бъде, колко събития може да направи, може да си прецени и колко пари да се изкарват. Естествено, пазара в София е различен от това, което би било в останалите населени места в България, защото тук има толкова много хора, които биха посетили събития като това. Но за София със сигурност има възможност да се изкарват както и много малко, ако човек е много пасивен, така и по няколко хиляди евро. Ще да кажа лева, да. Да, по няколко хиляди евро. Но ето аз съм пример за човек, който от това се издържа. Аз работя само събитията, които виждат нашите последователи, естествено книгите, които сме публикували, всичките други проекти, в които аз участвам, но основната търговска дейност е точно такава. И ако някой се колебае, наистина трудно е с търговска дейност да се развива човек, но пък е някакси това според мен е честния начин, защото по този начин се вижда, ако нещо е добро, то събира последователи, то продава билети, ако нещо не е добро, няма такъв добър ефект и ако човек е умен, си взема бележка и почва да мисли. Аз съм имал събития, както най-голямото събитие, което правихме с Здравко Петров, това беше съвместното на събитието Рекорд. Напълнихме залата на Дом на киното, това са 278 места, както съм имал и беседа с 6 човека. Така че
вместо човек да се чуди, най-добре да опита, защото тогава със сигурност може да се разбере в крайна сметка какъв е диапазона на възможностите му. Абсолютно, и аз така мисля. Без да се пробва, няма как да разберем дали нещо е за нас. Да. И всеки опит е полезен. Естествено, плюса на нашата работа е, че тя е по-скоро свързана с по-малко разходи. Естествено, зали, техника, но оттам нататък хората идват на събитията най-вече заради историите, които ще чуят. Не за това, не заради начина, по който съм облечен, не заради това колко ми е скъп часовника, с който си гледам докъде сме по време на обиколката. Те идват за да си прекарат добре, за да научат нещо интересно, да се видят с съмишленици, да погледнат на града по един различен начин. И това в повечето случаи не е въпрос на пари, е въпрос на подготовка и на работата на водача. Така е. Много ти благодаря за това интервю. Сигурно съм, че е много интересно и ще бъде полезно на хората, Дано. насока на там, в тази област. Надявам се. Така че, ако и на хората им е харесало, абонирайте се за канала, пишете в коментарите вие дали бихте се пробвали и ще се радвам да се видим в следващото видео. Чао!